Здравейте хора, днес ще правим FIFA 15 чалендж и който загуби ще бъде напръскан с вода от Маркуч. Студения Маркуч. Да, така ще го речем. И първо ще играем с рандом отбори. Един се обръща и бъде до 10, така да затворени очи, например. И задържа копчето и който от която държава се падне и отбор, да. Добре, нека аз първо се обърна. Така, броя до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дания. Стабилна е, сега поне да не е някой. Поне за малко Англия ще има. Добре, нека сега е тя. Добре. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Холандия. Стабилно е, обаче само да не е Аякс, ще имам пая. Добре, сега ще се обърна. И с кой отбор ще се падна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Една звезда и половина. Лошо игра, но остане сега. Е тя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Отколкото Аякс, Твенте, другите отбори. По-добър е отбор от моя, ама пак друга. Една звезда, по-почема. Така. Ще играем по 5 минути. Така. Обжете нека това да бъде. Става това въобще да кой правим. Това ще бъде обжете. Така хора идва матча на моята народ. И ще бъде много важен този матч. Нека започнем. Да, поснимай. Така, удар! Есе! Айде! Ай, мъжчини! Ето, че той не лежи. Естествено, че съм обвизда. Тя вече причувства как ще бъде напръскана. Според мен, че отборът е един същи, така много малка разлика. Брат, това е. Охо-хо-хо. Охо-хо-хо. Ей! Имаше да я задържа. Да, тръгвай. Тръгвай! Дай поленци! Ау, каква греда! Не. Трябваше да тръгнеш нормално. Ще да тръгваш Не. спря. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Айди! Много зле. Много зле. Не. Оле, дай брат! Оле, брат! Стига. Дай брат, тръгвай. Ух. Имаш фотка обаче, сега не го ли видя? Кой беше това е? Някакъв с дай сигурно какво е това скоростен, той аз не знам обаче е невероятен хора. Добре. Невероятен е. Много изригна, само помислиш кой играеш. Оле, Айса! Оле, боже! опа! Да. Опа!
Добре, хора. не можеше да ме изчака още малко, не можа. Не, Добре, хора. Мисля, че наближава вече. Но по-лесно. смешно обаче. Може би трябваше да сме. Опа. Стрелаваха, ей, браво, един гол, всеки, браво, браво, браво. Тук вече ни трябва да се остави. Това мой играч не знае къде ще има дал. Няма се е Айде, къде бе. Мале, браво, Добре, ще има майка с тези вратари, бе. браво, Ах, ти смешни вратари, бе. браво. Не за тези вратари, с тези трябва да... Не може се оплаква, защото това отрича си гол. Все едно хак бъг. Така. Ма кодно си, като си. Моля ти се вкарай, моля ти се, какво спасения. Те моите не знам дали могат да скачат, обаче ще концентрирам. Оле боже, оле боже. Не. Какво? Пустина. Не! Браво, Ето! как се върна? От 3 на 0, 3 на 3. Браво, то донесеше. То много хареса. То пише много хареса. Браво. Браво. Линкс. Бах, че смешния вратар, майна, не му една топката. Ха-ха. Браво. Защо е? Оля! Не. Не дай! Yes, Тръгвай бе, какво съм откаш? Айде стига бе, фания бе. Да, те всички. Всички ми отдада, не? Сега. Аз викам... Това много... Ай стига бе, Сега то фания. просаки, добре. Опа, сега... Ами добре. Нарочно да валем. Кой се играе? Сега, давай. Няма стане това да видиш. Yes, айде! Не. Това е последния гол направо. Кой от последен гол? Знаеш какви смешни голове на вратаря така му минава тук. Аха, това че ти бяха сега. Сега последния... Еми, те обърнах обаче. Хора, след малко ще ви покажем клипчето как ще е на мокро с вода. С мъркучи ще бъде доста забавно. Добре, след малко ще се видим. Ето, започваме, ще почваме да мокрим. Загубилет. Ето, включваме го. Опа. Не сега, леденка си е водата. Сега, ще държа това. Добре, нека се... Добре. Ще малко така по-пълно ще се почва. Ама не бягай чак толкова. Ето беше хора. Това беше всичко. Чао.